Богомил Бонев е едно от хилядите деца, които тази есен ще тръгнат на училище. Бъдещият ученик вече знае азбуката и цифрите. Искаш ли да тръгнеш на училище? Да. Защо? Защото е хубаво и весело. Откъде знаеш, че е хубаво и весело? Защото те учат на много неща и почваш да пишеш много добре и ти пишеш много шестици. 6-годишният Богомил усилено се подготвя да стане първокласник. Купих си учебници, блокове за рисуване, фломастри, моливи и вода. Едно от любимите му занимания е да разглежда книгите на площад Славейков. Богомил има и други любими игри. Жумичка, криеница и сляпа баба. Богомил е детето избрано да рецитира "Аз съм българче" на церемонията по честванията на 24 май. Любимото му стихотворение обаче е друго. Сега ще ви кажа едно красиво стихотворение. Когато си беден, когато си слаб, когато трепери за къщето хляб, когато от всякъде кой как свари, превъвате с крак и ти удриш шамар. Не дей се отчаива, не дей се навежда, не си позволявай да губиш надежда, защото макар да е живо злото, в човека все пак побеждава доброто. На 15 септември Богомил Бонев ще прекрачи прага на 101-во училище в София. Изпълнение на стихотворението "Аз съм българче" от Иван Вазов от Богомил Бонев на 6 години. Добър ден на всички! Искам да ви кажа едно много хубаво стихотворение. След много време, аз като порасна, ще намеря всички букви. И затова ще ви кажа стихотворението "Азбука". Аз съм българче. Аз съм българче и обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче свободно, край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, ни велики славно време, сисана земя прекрасна, сисана юнашко племе. Ще ви кажа още едно стихотворение. От крехката розова пъпка разтъфва разкошен цветът. От малката първата стъпка започва най-дългия път. От борче разперва се бора, от зрънце пшеничния клас, растат и великите хора, от малки деца като нас.